Здравейте хора, казах, че има два клипа днеска. Едното е Skywars Level, другото беше Catchmania. Сега отиваме да играем Skywars. Откъсме върху чиличките. Чакай. Ние сме само с брони пуснати. Трябва да си намерим само оръжие и блокчета. Не знам защо, но понякога се бъгват и половината неща изчезват от инвентара и понякога и блоковете се бъгват. Направо около се занимавам. Изчезват половината неща. Аз много балове има тук една ерангаска, ще си гепаме. Аре голдена да лети. I believe I can fly. Няма нищо хубаво, така че тръгваме. Да видим. Защо съм на по-долната, аз как по-горе, бе? Тук намери диаманта, не казваш, може да го купя от тук. Какво да от блоковете? Ги поставяте с... това става. Трябва да поречи блоковете, къде тук е. Кой се самоуби, бе? То се тръгнал към мене по дяволите. Тия ба майката искаш. Опездите от съдята. Защо така прави винаги, бе? Тия блокове да ги раждам аз, бе. Бах ти блоковете, бах ти бъга, човек. Аз тук ще си изкарам всички ти блокове и пак нищо няма да стане сега. Той има някакъв там. Падай, умри. Айде. Къде има някакъв затвей. Не, той е на другата. Ще си виж от там. Защо тук ти ход на майната сега? Айде, мъри. Аз ще обера, не. Аз те победих, бе. Много бързо става тук тигрите, защото те са слаби. Тук сме на ледения пака, така. Добре. Ако се спомняте по време на игра, ще бъдете дъл, да не си мислиш, че нещо е бъгнало. Просто ви казвам. Вземи дърт блоковете, по-важните. Трябваше да имаме два честа или един беше. Не, два са и тук долу. Вземето има и още два честа. Вземи камената, оставаме. Това е. И тръгвате нагоре към Skywars и да видите кой ще стане сега. Представете ли се аз да победя отново и чакайте сега на къде, към главния шут. Това е блоко. Там са най-хубавите неща все пак. Виж какъв се оставили от моята страна. Само някой да не мога целия скок, ще псувам като са толкова тук. Окей, добре. Ще намерих тези чести тук. Не мисля тия неща, няма никого. Пататата намерих. Айрен газ, към аз съм взела, не съм си. Много сте здрави.
ще стане, ще стане. Аре, никога ще няма ли тук, бе? Трябва да оставите веднага панталоните, като ги имате и ги свалите от вас, защото ще... Обикалям кейк, айрон брадва, бъкети. Скачвам нагоре, но също често, ако не знаете. Така привъртате изцяло играта. Ето го. Айрон. Чакай. Айрон. Еми и там може да стане, изчезвай. Майка ти да ебам. Създай маткирка ме убил. Извинявам се, че е псувам. Досад просто. Тия изведнъж аз съм сам и изведнъж някакъв малцел възлог по главата. Каква е тая работа сега? Тук сме на самолети пък. На 2 самолета може. Прихвърляме да крадем честовете. Ама мисля, че няма Skywars по отбори, ще не знам. В това, ако някой иска да играе Skywars, трябва да се регистрира в сайта им. Да серверите. И... Опа. Аз нищо не правя в момента, както и да. И какво беше, бе? Да се регистрира, да пише пароли, мароли, логин там, да пише в този сервер, нали? Първо се регистрира. После пише логин. И би трябвало да го спалне, че го притеснява тук малко. Опа, и би трябвало да го спалне, ама той вътре ли, но и би трябвало да го спалне, за да ще го повтарям няколко пъти. И то е само един мап и той си казва Wars. Тръгвате да играете. Не е толкова трудно, ма оня ги там брат честовете горе. Какво ще правя, не знам. Там само диаманти, мисля, че имаше. Изимаме бъкет с пататосата, минем с каските. Аз крада от перките на самолета, те крадат нови кравата, както и да се. Толкова ще ми стигнат, те сега ще се хвалим, но отим да го бием това. Сега една хубава сладка ябълка. Ето чакам да е 9. Ай, работиш. Трябва бързо да оставите голден, защото може да не тръгваме на горе. Той се скри. Не ма интересува, ще го убие много хубаво сега. Аз знам, че то с диаманти не работи и какво си мислите. Умри бе, оставям да живея в пешок, майка ти. Трябва да цъкнете няколко пъти върху този портал да възвърне, нали, пътя. Да възвърне в лобито. Ще играя още 2 игри. Това е китайската къща, като е много якма. Поне за мен е много якма. Тук сте няколко човека с тази къща и може да и келите. Средата мисля, че са най-хубавите айтеми, да.